Здравейте, аз съм Анна Мария и в настоящото видео ще ви представя книгата «Съзнателно образование. Примери от българската японистика» на професор Гергана Петкова, ръководител на катедра японистика към Софийския университет Свети Климент Охридски. Единствено на страниците на тази книга можете да откриете какво е общото между еволюционната теория на Чарлз Дарвин, пирамидата на Маслоу, традиционното японско сценично изкуство НО, японския метод за управление на качеството, чуждоезиковото обучение, образованието на 21 век и българската японистика. Също така имате възможността да прочетете интервю на тема «Осъзнаването, себепознанието и връзката с околните според източната философия на практическо ниво» с хонорувания преподавател в катедра японистика Людмила Кирилова, която посвещава близо 10 години от живота си в търсене на себе си в ашрамите на бихар йога традицията. В рамките на тази монография авторката Гергана Петкова представя на читателите теорията за съзнателното образование, която обединява съществуващите методи за теоретично и интерактивно обучение с комплекс от целенасочени образователни действия в посока съзнателно усвояване и практикуване на учебния материал в постоянна връзка с реалността. В термина съзнателно образование е вкоренено разбирането за самоосъзнаването и осъзнаването на околната среда и взаимообвързаността и взаимодействието между личността и обкръжението й. Този подход има универсално приложение, независимо от факта, че е базиран на примери от чуждоезиково обучение по японски език в България. Съзнателното образование предлага пътища за познание и себепознание, които да могат да бъдат прилагани в различни ситуации и да помагат на индивида да усъвършенства не само себе си, а и заобикалящата го среда. Теорията обединява подходи от различни научни направления, като философия, естествознание, биология, психология, драматургия, педагогика, икономика и менеджмент, история и социология, като цели да преосмисли ролята на образованието динамичния контекст на 21 век и новите предизвикателства, пред които са изправени учащи и учители. Подходът на съзнателното образование позволява независимо от промените във формата на преподаване и усвояване на новия материал да се запази изначалната роля на образователните институции, които помагат на личностите да се развиват и да участват активно и адекватно в обществения живот. Качеството зависи от всеки един от нас, тук и сега. Призовавам ви да подходите съзнателно към тази книга, като не просто разгърнете страниците и в търсене на информация, а вникнете в написаното и се опитате да го приложите под някаква форма във вашето ежедневие.